Ще научим някаква песен хубава да пееш. Сега, какво иска? Да не пее ли? Какво? Не знам ли, да не пее. Какво, ако не знаем, какво? Как да не знаеш? На всичките песни да. Трябва да ги знаеш всичките песни. Кажи бе, ако не ще играеш кючек, ще пусна песен да играеш кючек. Да играеш на чичак по-хубаво. Ако искаш ти пусна ти кючек да играеш. Не казвайте, Ще пееш или ще играеш какво? Кажи. Да знам какво да правя. Ако не знаем песната, ще играем чичак. Така ли? Ако не знаете песен. Кажи някаква песен. Американска. Добре, зайчицето бяло. Зайченцето бяло, цял ден си играло, близката горичка, съседна сърничка. Само един, аз спях 3 куплета, дай още път. Зайченцето бяло, цял ден си играло, близката горичка, съседна сърничка. Слънцето се скрило. Сбъркала, братак! Ние 3 пъти бяхме! Нищо, не, само една думичка ще кажа. Така ли? Не знаем, аз. Айде.